Добър вечер! Продължаваме разговора с основните в моя кръг на интереси политици по отношение на европейските избори. Говорих с господин Кънев, говорих с господин Шкварек. Днес ще говоря с господин Николай Ненчев, който е бивш главен министър. И в този план за мен е интересно неговото мнение, неговата позиция по отношение на, как да го кажем, прехода от министър към евентуален евродепутат. Ще започна с един провокативен въпрос. Господин Ненчев, това не е ли стъпка надолу, да го кажем така, от министър към евродепутат? А първо добър вечер и честит празник. Да, честит празник. На всички ваши приятели, зрители, слушатели, благодаря за поканата и възможността да бъда ваш гост. Със всички свои събеседници казвам шиковито, това не е платен формат, нито аз, нито господин Ненчев някой на някого е плащал. Това е моят личен интерес в моя формат, контракоментар. Но въпреки това, купуването и продаването на гласове е престъпление, както знаем. На въпроса. Не е ли стъпка надолу? Не бих казал, че е така, защото в Европейския парламент има достатъчно възможности и лостове за въздействие и за реализиране на онази програма или по-скоро на онази част от програма, която не успях да реализирам в рамките на своя мандат. Така че ще бъда активен всяко отношение, ще продължа с действията и приоритетите, които имах като министър. Европейският парламент все пак е доста, ще използвам един популярен израз, ялова структура. Нали, няма законодателните инициативи, да го кажем така, на евродепутатите са силно ограничени, но въпреки това, с какво един евродепутат, един от 17, но един единствен, да речем на 27 се събуждате сутринта евродепутат, с какво може да бъде полезен един евродепутат за своята страна, в частност за България, от Брюксел? Нека да споделя нещо. Аз съм бил стажант, специализант в Европейския парламент. И в рамките на това време успях да се ориентирам в позициите, в действията, в начина по който се вземат решения. Не това е най-важно, дали сме 17. Имам едно изключително качество. Много бързо създавам приятелства и много бързо успявам да спечеля за каузата си моите събеседници, хората с които общувам. Половината от министрите в рамките на НАТО бяха мои лични приятели. Чрез тях може да се постигне много повече, повярвайте ме. Ако успеем да убедиме нашите партньори, хората, които са отговорни за европейското бъдеще, включително и на България, мисля, че бихме постигнали много. Добре, още малко за министерската тема. Мисля, че вас съм ви чувал, ако грешим, ме поправете, така аргумента да останете министър, и с Кънев говорих за миналото, и с вас не мога да изпусна така тема, да пропусна темата за миналото, защото евентуално щеше да дойде тогава, да речем Каракачанов, нали, след вас. Да, но той сега е министър. В този смисъл, не загуби ли България време, заради това, че вие останахте министър, вместо обратното да се беше ускорил процеса и да преминем през третия мандат на Борисов малко по-бързо, да започне по-бързо, да свърши по-бързо и така нататък. Разбирате ли ми въпроса? Разбирам много добре и благодаря за това, че ме питате. Знаете ли, аз бях готов с моята оставка след всяка инициатива, която имах. Като започнем от предаването на досиетата, на военното разузнаване. Знаете, че никой не си беше позволил, трябваше да уволня шефа на разузнаването. Ако имах съпротива... Прекъсвам, говорим за архива с досиетата на РУМНО, не на държавна сигурност, а на военното комунистическо. На военното разузнаване, точно. Което беше не по-малко зловещо от държавната. Изключително. Предадох всички 33 файла. Тогава с цялата си категоричност. Ако бях срещнал каквато и това беше първият акт, който направих, първият ангажимент, който поех към нашите избиратели, към хората, които силно вярват в евроатлантизма, и го изпълних. Срещнах известна съпротива от тогавашния шеф на разузнаването и го уволних няколко месеца по-късно поради това. Ако бях срещнал тогава съпротива, моментално щях да подам оставка. Ако бях срещнал съпротива по отношение на приемането на закона за военното разузнаване, по отношение на закона за отбраната и въоръжените сили, ако не беше минало моето предложение за ремонта на МиГ-29 в Полша, а не в Русия, ако не беше минал толкова важния законопроект, т.е. промяната на закона, с който позволихме на наши съюзници
и приятели съвместно да извършваме така наречен air policing или охрана на въздушното ни пространство. За всяка една инициатива на първо място стоеше моята оставка. Нека не забравяме да добавя към това и проекти за модернизация. Да. Всъщност тези средства, тези пари за превъоръжаване, за купуване на нов изтребител, бяха именно по мое време. Много жалко, че толкова години след това все още не се намира правилно решение. Искам и се още малко обаче, тук ще се опитам да ви вкарам дори в така критичната нотка към сегашния министър. Каракачанов сякаш заговори, не сякаш, той заговори в прав текст, че едва ли не цената, която ще платим, невъзможна, висока за България. Моето лично разбиране е, че той го прави това, за да се заиграе с проруския, така наречения русофилски в политическия смисъл на думата електорат. Вашето мнение какво е? Скъп ли е наистина F-16? И прав ли е Каракачанов да използва покупката на самолета в политически контекст, ако приемем, че аз съм прав, нали, че той се заиграва с определен електорат? Нека първо да кажа, че от гледна точка на опита, който имам в министерството, тези въпроси се разрешават в резултат на преговори. Не ви ли направи впечатление самия факт, че не лично министър Каракачанов отиде да преговаря в Съединените щати, а прати своя заместник? От опит знам, че когато искаш едно нещо да се случи, отиваш ти в качеството си на министър, удреш по масата, преговаряш и излагаш най-добрите аргументи. Ако не искаш това да се случи, пращаш заместника си. Добре. Съгласен съм с това, но темата за самолетите и ремонтите няма начин да пропуснем въпроса с политическа репресия или е наказателното преследване срещу вас. Как го обяснявате ви? Безспорно, той е и фарс. По няколко начина ще го интерпретирам. На първо място тези хора като че ли мислиха и очакваха, че аз ще бъда пречупен. Тоест, целият този натиск се сред всичко онова, което се случи в рамките на мандата ми, то не беше малко. А цялата агресия, хибридна пропаганда, измислици, публикации. Моите колеги са прочели над 1600 публикации срещу мен, лъжи. Осъдих тези медии, така наречените пеевски медии. Приброили се 1600, може да си представите за какво става въпрос. Спечелих делото с намерение тези 10 000 лева, които отреди съда, да даря на някой, да облегча страданието на болно дете, на хора, които имат нужда. И до ден днешен не мога да ги взема, въпреки че имам изпълнителен лист. Дори ще се обърна към някой да организират конкурс, да определят за кого тези средства ще бъдат нужни. Защото, преди да започна делото, обявих това, че не искам тези... Коя медия се бави с изплащането? Всички пеевски медии. Аз насочих процеса. Монитор мисля, че беше да не сбъркам името и в интерес на истината изплатиха обещетенията. Ето, нищо до момента не се изплатили, но пак казвам цялата си категоричност. Тези пари не са нито за мен, нито за семейството, защото те страдаха заедно с мен. Но вашия въпрос е много добър, на който бих искал да отговоря. Да, защо се случва всичко това? Това е сигнал не само към мен. Така работи мафията. Така работи този мафиотски режим в България. Притиска се някой, омаскарява се не случайно. Някой ме беше споменал, че в първата среща, заседание, която е направил Каракачанов, той е казал пред подчинените си, аз проблемите на Ненчев не ги искам. Това дава и съдебните проблеми, и медийното омаскаряване. Това дава отговор на много въпроси. Защо се прави? Това е един сигнал не само към мен, но и всички, които идват и ще седнат на този стол, че ги чака нещо подобно, ако води този тип политика. Каква политика водих аз? Водих политика съобразно ангажиментите, задълженията ни и отговорностите ни спрямо Европейския съюз и НАТО. Отговорно го заявявам, защото много често ме питат, имало ли е натиск от страна на мои партньори, никога, под никаква форма. Но успяхме да направим много. Спомнете си, темата за самолетите и тяхната летателна годност беше изключително актуален тогава. Аз не си спомням от както аз съм напуснал министерството, няма ми представа, но мисля, че не е ремонтиран нито един самолет. Радев твърдеше, че я приземяваме 2015 с какво летим до сега. Тоест, положих неимоверни усилия и във всеки конкретен случай съм бил дълбоко убеден, докато се води сега делото, процес, защото всички независими експертизи, които наложи и излъчи съда,
Те доказват, че съм бил прав всяко едно отношение. Спестил съм милиони, гарантирал съм, нараснала е летателната годност. По-кратки срокове съм постигнал. Ще ви прекъсна не от неуважение, защото темата е малко по-различна днес. Военен министър, прехода към Европейския парламент, да се върнем на тази плоскост. Естественият преход е въпроса за европейската отбрана, европейската сигурност. Признавам, че в личен план, вероятно защото съм лаик, нали, не съм, нямам много малко общо имам, нали, с, така да го кажем, вашия ресор, какъвто имахте вие в кабинета. Но аз съм склонен да възприема идеята за единна европейска армия, която да е гарант на границата, общата европейска граница и така нататък. Добра идея ли е това или не е толкова добра според вас? Или по-скоро всяка една страна на Европейския съюз, отделно силна, която членува в НАТО? Алиансът като цяло. Да. Ще ви отговоря на този въпрос. Аз съм много силно обезпокоен от това. Поради няколко причини. На първо място, в рамките на НАТО, най-силната и мощна армия и страната, която влага най-много средства, е Съединените щати. Нека да кажа нещо много важно, че днес армиите са високотехнологични. Не се залага толкова на живата сила, колкото на високотехнологични оръжия. Айде представете си сега, това е удобно, това е удобно за нашите противници, противниците на НАТО. Защото за мен винаги е било твърде странно и съм търсил по-гъвкави решения и механизми относно вземането на решения. Представете си един неочакван глобален конфликт, в който трябва да се вземе много бързо решение. Първо, страните членки трябва да уведомят своите парламенти, да поискат разрешение от тях, да вземат решение на ниво Министерски това съвет. При хипотеза, ако стане, ще ви кажа. Ако не дай се Боже, стане някакъв конфликт, т.е. националните парламенти, Министерски съвет, постоянни представители в това време работят, след което трябва да се съберат страните членки в пълен формат и да вземат решение за отговор. Айде сега си представете, че има още една институция или един институт като европейска отбрана, който също трябва да се произнесе. Губим страшно много време, разсейваме се, губим основния приоритет и възможността да реагираме незабавно и бързо. Добре, разбирам този риск. Това е при условие, че се запази в някаква степен, в по-пълна степен се запази суверенитета, автономията на всяка една държава, която ще членува в тази единна европейска отбранителна структура, ако правилно разбирам въпроса. Винаги съм бил привърженик на много по-гъвкави механизми и възможност за много по-бързи решения. Само това може да възпре враговете на атлантизма, защото те са и много. Естествено, това ни прехвърля към другата тема. Федеративна Европа, Европа на отечествата или на нациите, както казват, примерно говорят в България, така наречените патриоти, консерваторите, националистите. Вашата интерпретация на този въпрос какъв е? Мисля, че силно подвеждаш. Намирам много голямо основание в това да вярвам, че това е поредната хибридка, която се спуска. Добре, защо? Знаете ли, защото аз участвах по време на прехода, когато трябваше да възстановим БЗНС Никола Петков. Участвал съм в учредяването на СДС, в изграждането на неговите структури. Тогава попитах мои близки приятели, страдалци, колко дълго ще продължи този преход. Те ми казаха около 10 години. И аз бях страшно изумен, обезпокоен по това време и не исках да повярвам, че е така. Минаха 30 и няма никаква промяна. И повярвайте ми, ако ние не направим така, че да се интегрираме в цялост в рамките на Европейския съюз, т.е. и в България да имаме възможност да се ползваме от европейското законодателство, от европейските системи за сигурност и контрол, този процес ще продължи още поне 30 години. Затова съм голям привърженик на това, много пълна, тясна интеграция на Европейския съюз и в кратки срокове да преминем действително към Обединени Европейски щати, в които всяка от страните членки ще има своята възможност да защитава интереса си в определена посока, но от друга страна Европейския съюз ще има контрол на страните членки, като България, например, които не могат да се справят. Повярвайте ми, аз не намирам никакво друго основание да вярвам, че бихме могли да се справим с мафията, с олигархията, с бившите структури на държавна сигурност, с хората, които продължават да паразитират върху българското общество. Добре, а това
Няма ли тази идея за Европейските щати? Нямаше ли някаква исторически, нямаше ли исторически корени в историята на БЗНС? Да, Стамболийски е един от първите, не само в България, може би и в Европа, който се обявява за изграждането на... Той също говори за обща европейска отбрана по това време и той се обявява за изграждането, учредяването на Обединени европейски щати. Вашето място в Европейския парламент къде би било? В кое политическо семейство? А категорично в Европейска народна партия, защото нашата политическа имиграция, хората, които изнесоха цялата съпротива, са учредители. Аз преди няколко дни бях в Малко Търново, посетих мой много близък приятел, завършил Сорбоната, професор от Сорбоната, който е учредител на Европейската народна партия, тясно свързан с партията, която сега представлявам. Той ми разказа много интересни истории, но нека каза се Христо Чорелов. Но нека да спомена още една любопитна история, която малцина знаят, затова работим, правим изложби, опитваме се да представим историческите факти такива каквито са. Когато се учредява Съвета на Европа, е поканен доктор Геме Димитров, тогавашният лидер на БЗНС, в лично качество да изнесе един доклад. Да. Като прочут известен лидер от Източна Европа, в една изключително емоционална реч той се обръща към европейските лидери, наред с всичко останало и с молба да запазят няколко стола празни за поробените източноевропейски народи, които един ден ще ги запазят. Изглежда е дошло това време, нека бъдем отговорни и аз в този смисъл смятам, че ще бъда категоричен до край. Добре, да отстоявам български интерес. Обясните малко повече вашата партия като дясна партия, защото няма да крия и няма да лицемерен, че има разбиране в обществото, че по-скоро така наляво клони, да го кажем, БЗНС. С какво БЗНС е дясна партия? В исторически план, вероятно. Имало и такива моменти. Днес. Но не бих и днес, но нека да го кажа. Кой изнесе съпротивата срещу комунизма? Кой организира горянското движение? Кой беше лидер на Обединената демократична опозиция тогава в България? Нали беше Никола Петков? Чии лидери екзекутираха комунистите? Екзекутираха Никола Петков. Кой понесе? Над 200-300 хиляди членове на БЗНС бяха жестоко репресирани. Горянското движение, някои твърдят, било възникнало спонтанно. Това не отговаря на истината. Горянското движение, което е най-голямото съпротивително движение в цяла Източна Европа, е организирано от БЗНС. И ако погледнете, вижте, чии имена носят тези отряди. Или на Геме Димитров, на Никола Петков. Така че, нека сложим точка по този въпрос. Не съм дал нито едно основание да се счита, понеже казахте и днес, кажете днес как е. На първо място, тези понятия са много силно размити в България. Ляво, дясно, кои са леви? Комунистите, днешните социалисти ли са леви? Да. Извинете, там няма идеология, там няма принципи, там има едно вътрешно разделение между тези хора. Има шизофрения. От една страна да проповядваш равенство, братство, социална справедливост и от друга страна да ограбиш собствения си народ. Да си партия, тези олигарси откъде идват? От средите на БСП били са комуни. Обаче тогава, необходим ли е разговора за дясното и лявото в политиката днес? Всеки ден е необходимо. Знаете колко много усилия направих това. Аз съм, може би, най-големият привърженик на това. Но исках то да бъде на една ясна и принципна основа. Боли ме от грешките, които допуснахме в миналото. Добре, ако съзнавам ясно, нека да довърша мисълта си, съзнавам много ясно, че България много често може да се блудства върху очакванията и върху убеждението, че обществената памет е къса. Да. И това се случва. Виждам един политик с БСП, после в коалиция с ГЕРБ, после абсурдни ситуации. И като че ли това нещо работи, стига да оцелиш момента и да изпратиш ясно послание, но не бих искал, дал съм клетва сам пред себе си, че няма да злоупотребя и ще бъда проволенен. Грешките в реформаторския блок, не исках да ги повторим като грешки в демократична България. Изпратих писмо не с условия, а с предложение да организираме вътрешно съюзни избори. Да излъчим лидер, да излъчим и хората, които щяха да отидат да гласуват, тези 15, 20 или повече хиляди души, членове на съответните партии, сега щяхме да имаме един проект устойчив,
И всеки един от нашите гласоподаватели щеше да се чувства сигурен и убеден, че и той е допренесъл с неговото изграждане. В този смисъл, онзи ден попитах господин Кънев, понеже така или иначе репликата словосъчетание да го свързвате с него, историческия компромис. Ако приемем, че той имал някакви основни задачи, да речем едното е съдебна реформа, нали, другото е някаква политическа, нали, цел си е поставил, грешка ли беше, провали ли се или успя историческия компромис, за който господин Кънев говореше? Независимо, нали, че него го няма в момента, но... Всички ние... Смисъл, храна най-добри чувства на уважение. Ние сме работили, да, и продължаваме и сме в чудесни взаимоотношения. Пожелавам успех на господин Кънев. Политическия компромис е зависел от всички нас. Историческия. Той е и политически. Да. Преди всичко политическите грешки се плащат много скъпо. И цената, която плащаме, е много висока, но за голямо съжаление ние плащаме само политиците. Плащат тя обикновените хора. Но политиката винаги се ме разглеждал като кауза и като възможност да направиш нещо. Затова в рамките на моя мандат съм се придължал много строго към вътрешните си убеждения и компромиси не съм правил никога. Добре, никакви. Сега и по време на съдебните заседания често ме питат, ама сега ако сте в тази позиция, как бихте постъпили? По същия начин. Казвам го в цялата си отговорност. Никакъв компромис. А що се касае за това, дали един успех, едно решение, постигането на нещо е морално или неморално, придържам се към един основен принцип. Ако едно нещо е неморално, то не може да бъде и политически правилно. Пак още веднъж казвам, ако аз имах само един единствен проблем, т.е. един закон, законопроект или нещо не се беше случило, аз имах готовност да подам оставка. Съжалявам за реформата на Христо Иванов. Може би принципа, подхода е бил различен, но нека да го кажа ясно. Направих всичко възможно. Разговарях с всяка една парламентарна група, когато се е касаяло за националния интерес на страната. Малко да поговорим за още неща, свързани с лявото и дясното. Един евродепутат, български евродепутат, ако приемем да речем, че логиката на общия европейски прокурор, какъвто съществува вероятност госпожа Кьовеши да бъде избрана за такава, ако нейната функция или неговата на европейския прокурор ще бъде да следи злоупотреби с общия бюджет, европейски бюджет, злоупотреби с еврофондове и така нататък. Чувал съм спорове между патриоти и политици, десни политици, които са в опозиция на днешната власт, по отношение на това, че евродепутата не би трябвало да компрометира с действията си България. В този смисъл евродепутата Ненчев, вие събуждате се в понеделник евродепутат, ще имате ли някакви задръжки да подавате сигнали, да, как го кажа, да действате в посока на това да въпросният европейски прокурор да бъде информиран и да предприеме действия за злоупотреби, очевидно в сериозни мащаби в България с еврофондове. Това ще доведе до санкции срещу България, някакви наказателни процедури, глоби и така нататък. Политически, как оценявате този акт? Извън всяко съмнение, че ще бъде така. Понеже ме питаха това исках да кажа. Понеже често ме питат, вече процесът, това дело е към финала си и е очевиден изхода от него, вие ще съдите ли държавата? Да съде България? Никога. Няма да си позволя в никакъв момент, под никаква форма да съде държавата си. Защото това означава да осъда теб, вас, предаването, хората, които, българските граждани. Това не бих могъл да направя. Но нямам никакво колебание, че трябва да се работи в името и за националния интерес. В този смисъл подсказах нещо. А то е важно дотолкова, доколкото подкрепата на една партия, на един лидер в Европейския парламент са от съществено значение. Това този път вече го преминах в рамките на НАТО. Зная много добре, че когато се сближих с министъра на отбраната на Великобритания, получих повече, защото имах един силен глас в рамките на НАТО, в рамките на Алианс. Той беше и мой гост. Поговорихме се, седнахме, разбрахме се по всички въпроси. Ако успявахме да се справим с бежанските потоци тогава, то беше заради отличната ми комуникация с турския министър на отбраната, гръцкия министър на отбраната, македонския министър на отбраната, сръбския министър на отбраната, които посетих лично и информирах във всеки един конкретен случай. Много силно вярвам в диалога, в сътрудничеството и още веднъж, нека не прозвучи
нескромно, но умея да създавам приятелство. Еврофондовете. Ако приемем, че в България, съдейки по скандалите напоследък с къщи за тъщи, апартамент, гейт, не толкова, но и това, са един солиден източник, сериозен източник на основен, бих казал, дори на корупция в България. Не са ли големи? Оправдавано ли е да мислим, като десни, като дясно мислещи в политически смисъл хора, да мислим за тяхното намаляване, ограничаване, независимо, че България потенциално губи, защото е нетен, как го кажа, реципиент получава, а не донор. Не толкова донор, колкото получава фондове. Намаляване на преразпределителната възможност на държавата е един естествен регулатор на корупцията и е дясна политика. Да. Ако ми позволите, бих искал първо един акцент. Да. За да разберете какво се случва. Сега България също трябва да изпрати прокурор в европейския... Ще да стигне до този въпрос, да. И разбирам, че се подготвя точно тази жена, която ми повдигна обвинение. Тази жена, която води процеса срещу мен за това, че съм ремонтирал с цялата си ярост. Тя защитава по-скоро руския национален интерес, отколкото българския. Тоест, вижте как някакси нещата стават прозрачни. Главният прокурор ще изпрати именно тази жена, очевидно, за да свърши и там тази работа. А тази жена случайно ли е била назначена и посочена да води това дело срещу мен? От една страна. От друга, вие ме питате за апартаментите. Действително много болезнена тема. Учудвам се на липсата на реакция от страна на българското общество. Виждате ли колко лесно успяха да излязат от съществените, големите теми? Не казвам, че това не е съществена тема и че не трябва да се разследва. Но обърнете внимание, откраднаха 3 милиарда и 700 милиона от КТБ. Забравихме за това. Кой е виновен? Къде беше главният прокурор през това време? Откраднаха 4 милиарда за АЕЦ Белене. Мълчим. И сега се хванахме за по-малкото. А пак казвам, трябва да се разследва и истината трябва да излезе до край. Но какво става с тези 7 милиарда и 700 милиона? Плюс това. Какво стана с тези? Знаете ли, издръжката, бюджета на Министерството на отбраната е 1 млрд. 100–200 милиона. Ами, вижте за колко години напред. Ние говорим за модернизация, не можем да извадим няколко милиона, да си купим най-добрите самолети, а всъщност те ги откраднаха. И сега главният прокурор, като ущипана госпожица, искал информация от ДАНС. Представете ли каква наглост е това? Представете си каква наглост. Той се сетил сега да поиска информация от нас. Видите ли колко податливо е обществото, което някак си казва, този човек ще вземе да върши работа накрая. Каква работа ще свърши? Тоест, едно много сериозно противоречие. ДАНС казва, ще изпратим всичко. Ама до сега защо не са го изпратили? Защо до сега не са го изпратили? Нема не са знаели. Нема тази информация не е трябвало да отиде до главния прокурор. Разбирате ли колко дълбоко, колко порочна е тази система, в която сме попаднали? И ако не се противопоставим, ако не излезем с цялата си категоричност, с цялата си смелост, много често давам примера и с Никола Петков и тези хора, които по 20 години лежаха в затвора, но не подписаха декларация. Те са жив пример. Още нещо има, което за мен е интересно в сферата на действие на евродепутата. Сега актуална тема, върху която мнозина градат кампанията си, е пакетна мобилност. Разговарях и с други политици. За какво по-скоро говорим, което пакетна мобилност адресира? Дъмпингови практики от страна на българските собственици на спедиторски компании или наистина става дума за опит през държавна регулация да бъде унищожен един бизнес от източноевропейски страни, в частност България и Румъния. За това имаме представители в Европейския парламент, които да отстояват. Какво адресира този вас? Моето мнение е, че можем да говорим и за дъмпингови практики. Тоест, то е безспорно. Това е безспорно. Има злоупотреби и те са свързани с така скрити взаимоотношения. Тоест, плащане под мас. Едва ли някой се съмнява в това. Ниска осигуровка. Но чух различни гледни точки. На първо място на хора, които са пряко ангажирани в бранша. Едни от тях казаха, точно така трябва да се подходи, защото и ние имаме права. И нашите права трябва да бъдат защитени.
От друга страна имаше такива, които, тук не говоря вече за собствениците на тези фирми, защото техният интерес е малко по-различен. Да. Допускам, че в този вид няма как да мине това предложение, но вероятно с известни промени то би било наистина едно полезно нещо, както за работодателите, така и за работниците, които в много голяма степен от тях изстрадат и не са сигурни за своето бъдеще. Добре. Друга актуална тема, върху която също част от така десния политически спектър, да го кажем, гради своята кампания, това е зараждащия се, ще го нарека така, нов марксизъм, културен марксизъм. Тук дори ако искате, можете да кажете някои думи и за легендарната Истанбулска конвенция, дори ако щете. Но въпросът ми е такъв, реален проблем за България ли е този вид радикално ляво, нали, радикално левяване през точно такъв тип нов марксизъм, културен марксизъм, или по-скоро това е една маргинална тема, която е валидна и актуална някъде там далеч отвъд океана в Канада и Щатите, или някъде далеч в Западна Европа? Сетих се за Рейган, той пита какъв човек е комуниста. Yeah. И отговаря сам на себе си как комуниста, който чете Маркс и Енгелс. Кой е антикомунист? И той пак отговаря този, който чете Маркс и Енгелс и ги разбира. В този смисъл ми се иска няколко неща. Първо, какво означава лява идея? Какво означава модерен марксизъм? Всъщност марксизма, комунизма се провели във всяка една от точките на света. Дълбоко противоречива в своята същност идеология. Ами на мен ми е дошло до гуша. Аз изпомням тези хора, които ограничаваха достъпа до религия, до църкви, до свободна изява. Първи след промените влязоха в църква. Те бяха първи. Спомням си, когато ние агитирахме хората да отидат, защото имаше много силно разколебаване чрез хибридни атаки още тогава, да не си вземат земята, ние ги агитирахме точно обратното да направят и идваха, правиха провокация същите тези комунисти. И се оказа, че ние докато агитираме хората да си върнат собствеността, същите тези комунисти са ги ограбили и се е взели тя. И същите те марксисти, или как да ги наречем, модерни социалисти, модерни леви, имат по 1 000 000 декара земя. Нали? Техният принцип беше социално раве. 1 000 000, да, има една фирма Октопод, 1 000 000 декара. Ами къде остана принципа за социалност, за равенство, за братство? Тази идеология изцяло, тя няма как да се възобнови. Тя ражда пороци. Тя размива съзнание и е символ и източник на порочни практики. Тя е насочена срещу човечеството, тя е насочена срещу по-добрата част от човечеството. Въпросът ми беше свързан по-скоро с тази форма на този вид възраждаща се идеология, която поставя акцент върху всяка форма на колективна идентификация и оттам опитите да бъдат наложени колективни права на една група хора спрямо други хора, като контрапункт на, поне според мен, класическото разбиране, дясно политическо разбиране за индивида, за личността, като основен обществен фактор с произтичащите от това негови лични права, неприкосновена собственост, ако щеш, човешко достоинство, граждански права и така нататък. В този смисъл, има ли реално риск, да го кажем така, не риска, има ли такава тенденция за точно такъв тип възраждане на тази болшевишка идеология по този начин, през колективни, консумиране на колективни права, без значение дали говорим за феминизъм, дали говорим за права на малцинства, религиозни, сексуални, каквито да било? Ще бъде много трудно, допускам, и защото вярвам в здравия разум. Комунизмът се провали и се сгромоляса с пълен трясък и провал във всяка една от страните, които го изповядваха и беше водеща политическа идеология. В този смисъл, струва ми се, пример е още пресен. Винаги съм смятал, че между комунизма и фашизма някой знае колко голяма разлика. Тоест и едните и другите създадоха изключително тежко бреме върху цялата човешка общност. В този смисъл не допускам, че толкова бързо може да се възстанови, да се изгради и да има същото влияние, което имаше през 40-те години. Но в същото време много силно се безпокоя от
стратегията, която използват тези хора, защото те продължават да, да бъдат свързани един с друг. И с нощи бях в, бях в Хаджи Димово, една община в Благоевград. Разговаряме с наши съидейници, хора, които ме подкрепят. И един от тях казва, тук има едни комунисти, които цял живот проповядваха комунизма, Маркс, Енгелс в най-уродливата му форма. Преди 10 години заминаха за Съединените щати. Не искат да се връщат, живеят там, печелят. Обаче, като се върнат тук, твърдят, че пак са комунисти. Видите ли какъв, силен отпечатък слага тази идеология върху хората. И сега се, тези хора се възползват от същите практики. Леко с своята, с своята изключителна способност да въздействат индиректно върху обществата. С лъжи, с... с хибридни атаки сега, както е модерно да се казва, успяват да обърнат тенденцията в тяхна полза в много от случаите, защото наред с всичко останало, комунизма е една дълбоко корумпирана идеология. Те постигат целите си никога по законен начин. Наскоро цитирах Геме Димитров в Имиграция, поканен от, Никсън, по това време председател на правната комисия в Конгреса, който го кани като лидер от Източна Европа, за да му сподели и да му подскаже какво законодателство да приеме Конгреса, за да спрат нахлуването на комунизма, при което Геме Димитров съвсем спокойно му каза, никакви закони няма да, ви помогнат. Защото казва, комунизма непрекъснато работи извън закона. И е конспиративна идеология. Така че те продължават по този начин, но успехите са безспорни, които ме и безпокоят. И съвсем в заключение... Основните проблеми пред Европейския съюз, в частност Европейския парламент, които ще трябва да, да адресира в този нов мандат, започващ след някой ден. Трябва да изградим преди всичко доверие, защото аз усетих липсата на доверие в рамките на моя мандат. Както в НАТО, така и в... Европейския парламент. Кои ще бъдат предизвикателствата пред Европейския съюз? Единството на Европейския съюз, сигурността. Много често аз зная какво искат хората. И то е лесно всеки един от нас да се ориентира, хвърляйки дори един бегал поглед на, социологическите изследвания, ясно е какво искат. Искат по-високи доходи. Искат здравеопазване, искат по-добри социални грижи, но аз казвам, ако няма сигурност, нито високи доходи. И аз си представете, че вие градите къща, ама нямате сигурност и някой ви е запали или е разрушен. Да, в този смисъл. Как се вписва идеята, не идеята. Действия, предстоящи, примерно, проистичащи от приятия на скоро международен глобален пакт за, миграцията на, ООН. Миграцията, емиграцията, как точно застрашава ли, проблем ли е пред сигурността и какво трябва да бъде отношението на България? Миграционните потоци в много голяма степен. И го казвам от личен опит. Казвам го и въз основа на информацията, с която съм разполагал. В Турция към момента има около 4 милиона беженци, готови да напуснат страната във всеки един момент. Не бива да има и грам съмнение, че турското правителство е в състояние и контролира част от тези потоци. Тоест могат да бъдат изпратени в желана от тях посока. Когато военният министър с провокативни, едва ли не заедливи изказвания спрямо Турция, не казвам, че ние не трябва да защитаваме своите принципи, националния суверенитет и възможността да не позволим друг да се меси във вътрешните ни работи, но струваме си, че преди всичко сътрудничество може да създаде условия за решаването на този казус. Това е толкова сложен казус. Защото съгласете се, цялата армия да изпратим, аз го знам от опит. Не можем да ги спрем, ако решат да преминат границата. Да, 4 милиона. Тогава правихме едни изследвания и се оказа, че ако само 80 или 90 хиляди беженци преминат границата и се установят, дори за няколко месеца в България, фалираме държавата. Държавата си отива. Нека не забравяме нещо много важно. Ислямска държава и така наречените терористични организации имат навика и способността да внедряват терористи в беженските потоци. Да, това е един от основните рискове, посочени от американски. Изключително. Не само, ние го имаме това от години като информация. Разполагаме с тази информация и ние сме я подавали на, нашите партньори. В този смисъл, силна, неделима Европа с общи, адекватни решения към тази проблематика могат да помогнат, за да намерим общо решение за
изход от тази криза, като на първо място трябва да се намери мирно решение на кризите там, където има конфликти, за да могат да създадат необходимите условия тези хора да се върнат по своите места. И друг това е най-добре. Проблем, посочен от Американския конгрес, е Брекзит. И четвърти проблем, посочен пак от Американския конгрес, и те имат такива бюлетини и осведомяват конгресмените. Знаете, сигурен съм. Четвърти проблем е върховенството на правото в страни като Полша, Унгария. Учудващо за мен България не е посочена. Има ли България проблем с върховенство на правото и в европейския контекст, дори ако щете, и Брекзит? Това са наистина последните два въпроса. Личната ви оценка за Брекзит като явление, като процес, ще се случи ли? Спомням си, че пътувах за Велико Търново, когато обявиха резултатите от Брекзит. Да? И в момента, в който пристигнах, първият въпрос, естествено, който ми зададоха журналисти, какво мисля? Без да съм правил кой знае колко задълбочени анализи, казах, че Брекзит ще има оздравителен ефект върху целия Европейски съюз. И сега вярвам, че е така. Мисля, че Великобритания няма... Беше предизвикан и с участие на руските... Точно поради тази причина трябва да има оздравителен ефект. Точно поради тази причина Американският конгрес не само трябва да прави анализи какво се е случило и къде се намираме в тази или в... А да вземе много ясни и категорични мерки и да даде препоръки. Защото докато бях министър, възнамерявах за пръв път да организираме голяма международна конференция именно в България по проблемите на хибридните заплахи, по проблемите на вътрешно проникване, защото аз съм ги говорил тези неща много пъти и винаги на следващия ден получавах много тежки удари. Когато френският журналист Жан Батист написа една статия в Novel Observer, доколкото си спомням, че в България работят над 1200 руски разузнавачи, никой не оспори този материал. Тоест, това е много сериозна заплаха за сигурността ни. И всичко това, което се случва в Македония, слава Богу, то не се случи, но имаше подготовка за нещо, което да в голяма степен да разколебае македонския народ, да вземат друго решение в Черна гора. Това са много ясни знаци, срещу които общо заедно трябва да се противопоставяме. Не случайно, аз съм голям привърженик. В НАТО вече се дискутира темата за хибридната война. И тя се гледа наравно с заплахата по силата на член 5, при която ако се установи, се задейства член 5 и всички страни трябва да подкрепят. Вторият ми въпрос беше, то беше първи, но така не че втори в момента в разговора става. Защо сякаш проблема с върховенството на правото остава извън, така ми се струва на мен, полезрението на европейските структури, да го кажем най-общо? Да не би да излезе накрая, че България няма проблем с правото. Напротив, проблема е най-съществен там. Защо не го виждат? Твърде вероятно. Ами някой трябва... Аз първо не мисля, че не го виждат. Съвършено са наясно. Най-вероятно те не виждат механизмите, по които, чрез които това нещо може да се регулира. Защото ето санкции... За това го казвам... Цялата система... Не казвам, че там няма честни, почтенни хора, които... Към Борисов и не забелязвам, да речем, проблем с правосъдието. Правосъдието е един от най-съществените проблеми в България. И ние трябва да започнем от там. Ако искаме да се развиваме като европейска държава, част от Европейския съюз, трябва да направим всичко възможно хората да усетят, че в тази държава вече има правосъдие. А правосъдие няма. Аз работя и в сферата на правото и когато някой дойде за помощ, първо ме пита дали познавам съдията. Това за какво ги говори? Дали познавам съдията? Тоест вече никой не вярва в правосъдието по начина, по който би следвало да функционира, а ако познаваш съдията, по-лесно се решава въпроса и така, с такова усещане са български граждани. Оттам трябва да започне. И последното, наистина, и да приключим с това предлагам, защото ми се струва, че просрочихме малко така 30 минути формат на моя контркоментар. Кои са основните неща, които биха променили усещането на българина за качествено правораздаване, правосъдие? С по една дума може да ги опишете. Ще се опитам на първо място, ето тези избори са една добра възможност. Да покажем, че сме отговорни към собственото си бъдеще. И да изберем наистина хора, които отговарят на профила на борци, на европейци, на хора, които ще следват вътрешната си интуиция и вътрешните си убеждения. Не извън. Не е извън. Бихме могли... Аз бих посочил да речем скорост на правораздаването, достъпност на ефтино правораздаване да има. Достъпно. А не да трябва да плащаш огромни такси, които не са ти по джоба много често. Имаме опит. И предвидимост.
Имаме опит в този смисъл. Имаме исторически опит. Но не ми се иска, ние сме част от Европейския съюз. И се стремим натам. Правим сега европейски избори. Затова казвам много силен контрол от страна на Европейския съюз, на европейските институции върху България. Ние сами трябва да поискаме това, защото трябва да признаем, че ние сами не можем да се справим. Добре. Не ми се иска да го призная, но сме стигнали до там, това е зависимост. Ама непрекъснато излиза информация как Пеевски назначил шеф на Върховен съд, как Пеевски повлиял, как Пеевски кадрува в Висшия съдебен съвет. Добре. Как ще се справим с това? Имаме един главен прокурор, ме да започнем от него. Колко години е в тази позиция, никаква работа не е свършена. Да приемем, че това е един хубав финал, ние да осъзнаем, че е необходима помощ, която да се изрази през ефективен контрол от страна на европейските институции. За да се случи всичко това. Добре. Трябва да проявиме неимоверна смелост и характер, за да направим всичко възможно да оправдаем доверието на малкото хора, които са останали и вярват в силата на характера, в силата на българщината, в силата на това да променим себе си и системата около себе си. Защото наистина ми се иска да се вместе в формат, който няма да оттекчи хората. И аз благодаря. Благодаря още веднъж. Поздрави на всички.